това хора, наказани по закона Магнитски, въобще да вземат длъжности, да бъдат карантинирани или каквото и да е било друго, ние сме много за и не поставяме никакви условия. Господин Делян Пеевски трябва да бъде държан настрани от публична власт въобще в България. Въпросът, който ни притеснява нас е, че в тези разговори вие вероятно ще провеждате и такива с ГЕРБ. Те са също част от... имат санкциониран министър на финансите и един лидер, който трябва да бъде санкциониран по този закон и неясно за нас, той все още не е Бойко Борисов. Така че ако вие водите разговори с тях по антикорупционно законодателство и не дай си Боже, ако достигнете до някакво разбирателство с тях, ние няма да откажем да подкрепяме антикорупционното законодателство, но няма да имаме доверие, че то ще бъде реализирано. Считаме, че с хора, участващи в корупция в България, много трудно могат да се правят антикорупционни реформи. А кеша на Борисов? Какво ще правим с кеша на Борисов? Аз това искам да ви питам. Ако има, трябва някакси да... Аз не съм виждал кюлчетата и пачките на Пеевски, но на Борисов ги видя цяла България. Това не може да бъде забравено. И в момента вие сте обект на повече атаки за корупция, отколкото ГЕРБ, и всичко се забрави именно за това, защото вие направихте компромиси със себе си. Просто ние компромиси няма да правим с ГЕРБ и с Борисов, каквато е политическата съдба на меч. Вие виждате, че ние се позиционираме центристски, консервативно, умерено, но в някои отношения сме абсолютно без компромиси и това е темата за корупцията. Нас се наричат национал-популисти, какви ли не, те не разбират какво говорят, защото всъщност Възраждане са национал-популисти. Ние сме умерени консерватори, които искат антикорупцията да е на първо място и не делят тези, с които могат да правят съюзи срещу корупцията, защото вие чухте срещу Пеевски ви се поставя българския лев. Това за нас е абсурдна хипотеза. Ние нищо няма да поставим, но поставяме Борисов. Това е равнопоставена теза. Ние ще имаме няколко неща, свързани с публичност на сделки, които или договори, които представляват широк обществен интерес. Ще депозираме в Народното събрание поред за решение в Народното събрание да разсекрети договора за златните находища на България, за да може българското общество да види кога е сключен, какви анекси са правени към него, какви ангажименти имат двете страни по тези анекси, защото тлее мнението, не е потвърдено официално, че това не просто е неизгоден договор за България, той е престъпен договор за България. Аз не коментирам кой е концесионера, как работи, чел съм този договор и имам притеснение относно както концесионната такса, така и контрола по това, което излиза от България. Ще имаме и решение, проект за решение, свързано с одържавяването на Лукойл. В правителството на господин Кирил Петков тази тема също циркулираше тогава и в Министерския съвет, предвид проблемите с газовите доставки от Русия. Считаме, че Лукойл трябва да бъде българска компания, мениджмънтът е български, служителите са и български, пазара е предимно, да не кажа голямата си степен, тук. Получихме информация публична, че се готви сделка за Лукойл. Отново не знаем кой стои зад нея, каква ще е тази сделка. В бюджета за 2025 година ще предложим да бъде предвидено перо за пазарна оценка и предвиждане на такъв ресурс държавата да си придобие рафинерията. И това е електронно дистанционно гласуване, нещо, което още 2021 година говорихме. Имаме капацитета в частния сектор, не в информационно обслужване, държавата да си направи дистанционно електронно гласуване и наполовина да решим проблема с 300 000 купени гласа на Пеевски. Това е крайно необходимо. Естествено, ако партньор ни е ГЕРБ, това няма да се случи. За мен има един решаващ въпрос. Политическия ви разговор с тези, с които можете да правите правителство, в крайна сметка ще предопредели бъдещето и на законодателната програма. И ако за нас антикорупцията е на всяка цена и ние ще подкрепим, дори и да сте с ГЕРБ в коалиция, ние ще подкрепим мерките, защото те са срещу ГЕРБ и срещу ДПС, аз си мисля, че дотам разговорът ще приключи и нито една друга политическа сила няма да постави толкова откровено нещата като нас. И няма да тръгне никаква антикорупционна програма и нищо няма да се реализира, ако вие не направите политическия разговор, който ще трябва да правите. И който ние виждаме един танц в момента на Борисов,
който се опитва отново, както преди един парламент, да каже, направих отстъпката да не съм премиер, вие така. На нас ни е много ясна картината. Въпросът е вие какво ще решите от тук нататък, дали този начин, по който той работи, ще направи това реалност или няма да го направи. За нас няма да го направи. Но ние ще подкрепим всичко срещу тези хора.